Така както се е изпял самия живот, самата материя, самото съществуване, така както нашата памет на това място е съхранила нещата, с цветовете, с вибрацията на звука, на тъпана, на гайдата, на човешкия глас, така идва при нас, както идва родовата ни памет, както идва ДНК-то ни. Така идва и ония глас на душата. Зороле, зоро, зорице, и ти ясна грейнице, ти като зоро зазориш малките деца, разплакваш. За жалост това е често явление, защото техниката с тази вибрация трудно се справя. Тръгваме от тук къде сме днес. В чакалнята. Ситовския надпис, всички въпросителни около него. Ситовския надпис предшества един времеви портал. Трансформиращ, бележеш единението на две измерения, бележеш пътя към древен тракийски храм. Както аз казвам, пътя към безсмъртието. Какво най-ценно са донесли траките по тези земи? Идеята за безсмъртие. За безсмъртието на душата. Тази приемственост, която Орфей остава след себе си, а той е върха на цяла парадигма от познание. Защо с Милен си говорихме, че днес ще говорим за след вярата и над вярата. Над вярата започва познанието. Вярата е онова, което е изконно заложено в всеки човек. Нещото, с което всички идваме на този свят. Надеждата, вярата и утрешния ден. И творчеството на днешния. Това, което можем да направим тук и сега. Напоследък много неща по тези ширини превнесаха отвън. Няма лошо, света става все по-глобален. Но тази сграда зад мен е фундамент на това, което се случва днес. Загубили традициите си с техните апотропейни функции, загубили познанието си за свалянето на познанието от небето и от заобикалящия ни свят в дрехите ни, в бита ни, в началата, в краищата, в храната ни. Защото, идвайки в това триизмерно вселение, в което живеем, всички имаме физически тела. И храма на духа са физическите ни тела. Всичко, което ние приемаме като храна, начина по който го приемаме, начина по който го приготвяме, пътуването на тази храна към нас, нейното наричане, нейното приготвяне, във времевия отрязък, в който се приготвя, интензитета на слънцето, интензитета на сезона, вибрацията на мястото, всичките тези неща, като харманите, пещите, ритуалните места, никога не са избирани случайно. В тях живее силата на знанието. Онова знание, което не е поддало нито на робства, нито на верски промени, нито на наслагвания отвън. Това е онова познание, за което професорът днес говори вътре в нас. Но когато то е окантовано в защитаното пространство на ритуалите и традициите ни, то става тази част от живота ни, която ни предпазва от нещата, които днес са епидемия. Онкологичните заболявания,
психологичното прегаряне и психичното ли, вече не знам как да го нарека, бърнаута, всичките онези заболявания, които налетяха човека в неговото човешко материално тяло. Когато един двор стане разграден, лесно вълците влизат и нападат стадото. Ритъма, тъпана, гайдата, стъпката, онова, което всяка ширина и всяко пространство е еволюирало, създало като закон, като проявление, е защитавало хората, живеещи и обитаващи точно определеното място. Затова ние, българите, в тази посока, както каза и професора, съединяваме с едно. Всичко, с което ни заобикаля, ние го трансформираме и го превръщаме в наш щит. Такова нещо са родовите, общностните облекла и тъкани. Затова имаме вибрация на гласа при раждането, наричане, песни, цветове, фигури и символи. Сигурно някой от вас ще ги разочаровам, че няма да вляза в детайлите на това, но това е сакралното познание и то ни е помогнало през хилядолетията да стигнем до тук. Сакралното познание изисква мълчание. Щастието и себеразвитието обичат тишината. Това, което мога да кажа обаче, е, че всеки, който е загубил връзката с корена си, винаги може да я намери. Съществуват тези врати и тези хора, през които пропуснатите шевове, пропуснатите форми могат да се насложат в индивидуалната съдба на всеки, моста да се изгради и животът да продължи. Много често, ще ползвам тук трибуната да обясня, много често хората, тъй като физическата ми възможност стигна границите, аз не мога да правя вече толкова много, колкото ми се иска индивидуални срещи, обяснявам. Когато в фамилиите, когато в взаимоотношенията има повтарящи се модели, има неща, които са насложени, трябва да се търси и да се открива причината. Аз от доста дълго време, може би от самото начало, откак се появи в публичното пространство, следя тази колосална работа на Аида Марковска. Това е една врата през времето и пространството за случването точно на тези неща. Другата причина е, когато ние сме в токсични взаимоотношения с средата, в която растем, с общността, в която се появяваме, с този избор, който е направила душата. Безспорно, това е избора, който ни развива, чрез който ние достигаме нещата, заради които сме се появили точно тук и сега. Къде е проблема обаче? Ние не ги отработваме, ние ги оставяме да се случват. Когато ние нямаме оценъчност, когато ние нямаме осъзнато канализиране на тези процеси и ги оставяме само с емоциите ни да преминават, ние ги предаваме със сигурност на следващите поколения. Затова толкова често срещам дами, които са израснали в семейства на алкохолици. В 90% от тях браковете им са отново с такива партньори. И редица още други неща, в детайлика няма да влизам. Откакто Чииза се загуби, откакто се загуби хорото на Мегдана, откакто се загуби звъна на чановете, онова, което ни е предадено от населявалите тези земи преди хиляди години, се загуби и закрилата. Днес хората са загубени и сами. Знаещия е живеел в началото на селото, изпращащия е живеел в края на селото. И целият свят с хорото, с наричането, с тъканта, с раждането, с замесването, с всичките ритуали на инициация в различните възрасти от развитието на физическия ни живот, ние сме минавали през школата на живота. И в нея сме влизали и издържали изпитите си. Сега познание от много, от всякъде, на килограм. Но става малко като колос, който е с глинени крака. Много познание, а трябва да има практика, която да може да го носи.
в много къщи днес не се замесва и като дойдат без рожба сме, ми хляб не може да замести. Не може да я изпеете. Не може да я изплачете на водата. Не може да я наредите както се нарежда след тръгналия си. Тогава как от космоса, от Орион, как да влязат в контакт с нас? Заглюбили сме онези ключове, изтъкани по престилките, извезани по халищата. В Родопите тази много прекрасна дума халище. Халище е транскрибирано галище. Мястото, в което хората се галят и създават живота. Символите на огъня, символите на кръвта са там. Символите на земята черната и на зеления покров, който сваля от слънцето и предава на нас живите днес. Когато това отсъства, много трудно съзидателните сили откриват днес нуждаещите се. Да, всеки носи Бога в себе си. Но когато загубиме АБ-то, безкрайно тъжно, дълго време губим и се лутаме. Тази липса на осъзнатост, на необходимост от приемственост, от това изконно познание, днес е довела човека до това състояние на самота, на отрицание и на неудовлетвореност. Основният враг днес е неудовлетвореността. Липсата на мир с нас самите. Липсата на мир с това, което правим и това, което преживяваме. Сега интересните неща. Ситово, скри бина, кри бул, ме штар, кар ян. Местата на презоваване и на силата. Аз грубичко ще се изразя, но много точно. Това са местата, в които като загубим фабричните си настройки, може да отидем. Но когато минем първо през себе си, оставиме нещата, които не може да си простим, оставиме исканията, оставиме претенцията и там влезем такива, каквито сме дошли. Общността дава, общността и много взима на човек. Ако ние правилно не се ситуираме в нея, започва въртенето като въртеното в кръг. Той изтегля нишката на живота. Но с каква дебелина ще бъде? Дали с нея ще бродираме или ще е вътък? Един друг въпрос. Това вече е ония свободен избор, за който и в религиите се говори, в който се говори и в наричанията, които съпътстват едно появяване на живота. Защо ли 40 дни родилката и новороденото са били сакрално пространство? Защитено. Защото в това пространство всяко въздействие, всяко общение е оказвало изключително влияние на проявлението на живота, житейската съдба на индивида. Защо мъртвеца, когато си тръгне от този свят, след следния си дъх не се оставя сам? Защо при него са тези, които знае и познава? Защото той тръгва да обикаля. Душата тръгва да се прощава, да огледа какво е свършила, на кого е наддала, над кого е надвзела. И тогава тръгват онези практики. Вербални, звукови, оставените в насечената ябълка монети, прякото ни тракийско наследство. Заковаването на смъртта, за да може тя да тръгне с него, а да не се върне и да подбира останалите. Покрова, който ляга върху мъртвия, той е символен знак на прекъсването на физическото съществувание. Тъмния черен ромб и отваря нагоре светлия, яркия, жълто-белия ромб, по който душата тръгва през за Щудаграда, през Скрибина, през провиралката, към там, откъдето идваме. Всичките тези неща, ако се слеят с ритъм на знаещите и можещите,
и се разпределят между общността. Никоя душа не идва случайно в никое населено място, в никой род, в никой родители. Тя идва да отработи най-важното за триизмерното ни съществуване тук. Онази опитност, която да го върне към светлината. Изконното Божие пространство, от което всички се късаме като звезди и идваме. Това, което се случва с първия дъх и сетния дъх, е онази магия, която ни дава най-ценното. Любов към себе си, любов към ближния и любов към небето. Но много често днешните хора пропускат матрицата на земята. Извечната женска форма на богинята майка. Тази богиня майка, която нашето жречество тракийско изнася в съвременната територия на Англия. На тази база някога правят един прекрасен филм "Мъглите на Авалон". Там много ясно и много конкретно, ако човек се загледа, вижда тази равнопоставеност, така характерна за нашите ширини и за траките. Точно тази дълга пътека води и местната посветена Бастет до пантеона на Египет и така за прехласващата се съвременна наука към египетската култура, египтолози, културолози. И в един момент всички в основата й виждат и откриват орфическото. Това, което Бастет занася в Египет. И ето ви цикъла. Защо сме вързани с местата? Тя постига своето божествено проявление, своята трансфигурация там. Заема своето неотменно и най-високо място в ония пантеон. И последното й желание да се върне в Сакар, Странджа. Там, откъдето тръгва живота й, там, откъдето тя тръгва да посвещава. Българите сме посветители. Ние тръгваме по света, но винаги се завръщаме. При своите тъпани, при своите шевици и при своите гайди. Дори това да не става физически. То става в онези духовни пространства, в което се единяваме. Но аз не харесвам типа лекцион, който тече еднопосочно. Всичко, което искате да питате, може да питате, за да мога да заплета нишката и да създадем тъкан. Иначе мога да ви предоставя един готов килим, но много свят в момента продава килими, а моята цел не е това на тази среща. Тъй като те са редки, затова искам да бъдат пълноценни. Заедно се тъкат килимите, заедно се наплитат бримките. Сами за себе си теоретично изказаните неща не работят. Така че отворен съм към всякакви въпроси, слушам ви. Знаете ли каква трагедия е? Това сега ще ви отговоря. Ето тук общата ни отговорност на последните 40-35 години, да кажем. Липсващата ни отговорност. Представете си, че чипровските килими са символи за познание, за концентрация на енергия, за фамилно изчистване, за предпоставяне. Там има, хванах тях като пример. Те са под защитата на ЮНЕСКО. И знаете ли, имало е училище. Училище, в което страхотни шедьоври има. Имало е знаещи и можещи все още живи хора, които са можели да научат на това. Училището е съсипано, спряно е да се преподава. Няма такъв прозорец. И шевиците, и заплитането. Заплитането е един много важен момент. Заплитането е единяването. Може да почнете с замесването, с пресяването. Там, където останах да живея, защото не мога без сеидбата на есен, не мога без хармана среде лято и не мога без жътвата преди да дойде есента да се обира. Този кръговрат не се ли затвори? Ние да го говорим, не участваме ли в него физически? Няма ли го тремера на пост и вода преди да нагазиш в уранта? Няма ли я сакралния напев преди да нагазиш в жътвата?
наричането, когато се кани дърво на сватба, когато в фамилията се раждали все момчета, се кани ела. С дар, с кърпа, когато са се раждали все момчета, се кани ела. А когато са все момичета, се кани бор. Кани се дъб. Това е единение. Когато дойдат болестите, знаещите и можещите създават вибрационната решетка на тригласите, на двугласите. Започват да припяват. Включва се тъпана. Знаещите, излезли от фертилна възраст жени, заместват даровния хляб за бедата, за болестта. Намазвате с мед, блага и медена и канят в края на селото болестта да предойде. Кордисват и суфра. И колкото и да ви изглежда приказно и архаично, и днес има селища, в които рака е непознато явление, в които множествената склероза е непознато явление, в които бича на съвременните болести не прекрачва, защото го гощават, посрещат знаещите и можещите. С какво ни учи това? Да приемаме, да не отрицаваме, да не допускаме страха, а да влезем в общение. Но са го правили знаещите и можещите. Не знаещите и можещите къде са? Там, къде са чергите, килимите и ненужните ни чизове. Абе, това къде ще го сложа? Това къде ще го постеля? Това за какво ми е? Пълни ми къщата. Ами напълнихме си с къщите, затова станахме и дебели. Напълнихме си с къщите с неща, които трябват на телата ни. И ги изпразнихме от неща, които трябват на душите ни. Това е тъжното. Това е онова престъпно, безотговорно нещо, което ни остави безродни, безсемействени и без принадлежност към родина. Всяка суфра ще нахрани физическото тяло. Душата какво ще нахрани? И когато тя застане на кръстопът и има нужда някой да опре длан в гърба ти, кой ще е? А знаете ли, че много скоро от Америка пристигна едно семейство, губещо едно след друго деца, губещо самосъзнание. Как се е спасил човек? Гледал едно от моите видеа, намерил в багажа си една стара престилка на баба си. Наметнал е на гърба си и на другата сутрин на прозореца им имало бял гълъб. Благо Ирина ми каза, че точно 4 часа са им отнели да си съберат багажа, абсолютно успели в държавата, в които са. Хора, симане, с коли, дойдоха си в самоховските руини, дигнаха си дома, засяха си дърво на живота, взеха си пръст от Саморене, другото село, откъдето е тръгнала родата. Тя на 49 години роди наново. Сега на 51 е бременна с второ, след 3 погребани деца, така че може да си представите, когато човек намери себе си, пътя си, как стана, започва да тъче и живота почва да се случва. Елементарните неща, които обезродяват днес човек и за които ние много възпитано, културно, по-европейски мълчим. Налаганите модели на интеграция не са интеграция. Те са модели на унификация, в която човек става безроден, безобразен, става безличен накрая и става много лесен за манипулиране и управление. Гладен си, ето ти ядене. Била има, в този магазин има. Жаден си, колкото искаш пий. Но след като хубавичко те нахраним и хубавичко те напоим, ти ставаш клиент на следващата огромна индустрия. Медицинската, бялата. Почваш да взимаш хапчета за главоболието. То ти минава, обаче изведнъж установяваш, че почва да те боли стомаха. Взима си хапчета за стомаха и изведнъж почва да те болят костите. И така индустрията работи, ти изключително силно вярваш в химията и завърташ живота. Завърташ го така, че ставаш пленник, консуматор и потребител. Ако се обърнеш и потърсиш себе си отговора, намирате ли отговора? Какво направих?
Елементарно какво направих? Консумирах филм, консумирах песен, консумирах храна, консумирах дреха. Какво направих? А първата ни мисия, като Божии частици и проявления, да сътворяваме живота наново и наново. И то някога е било неделима част и закон от съществуването ни. Да замесим, да изтъчем, да облечем, да изорем. Днес всички сме много интелигентни, много над нещата и безкрайно самотни. Все повече души не се намират. Те не се намират, защото самите себе си са загубили. Ако не обичаш себе си, не се опознаеш, кой ще те намери? Къде ти е указателната табела? Къде е твоя символ? Къде е твоята престилка? Къде е твоя калпак? Къде е твоята душа? Запустяха язмата ни, запустяха изворите ни, запустяха оброчищата ни, занемяха мегданите ни и ние се превръщаме в една манипулирана маса от гласоподаватели и европейски членове. Колко щастливи бяха хората! Че ние териториално никога не сме били извън този континент. Нужно ли беше да се правят всичките тези еквилибристики, с които някой да ни убеждава и някого да догонваме? Ало, ние кого догонваме? Някой да е забравил за Василий Врач, за Стойна Преподобна, за Бейн Садуно, за Леля Ванга? Някой да е забравил за катарите и какво са занесли по света? Някой да може така равнопоставено да сложи мъжа и жената, като богомилите, наравно в служението? Кого на какво учим? Където сме отишли, сме занасяли култура и държавност. Държавността е родово притежание. Тя е способността да се подрежда космоса, да превръщаме хаоса в космос. Затова миндера е с това, спалнята е с това, гостната е с това, пътя, който от централния вход на къщата е с тези символи. Стаята за молитви е с другите символи. Затова роговете на рогача на богоявления гледат навънка. Роговете на рогача, когато се пече и се замеси на Гергьов ден, гледат навътре. Кого на какво учим? Били сме първични. Че то, ако не сме първични, отдавна да сме се свършили на всичко това, което ни подложиха и на което се самоподложихме с приемането и с съгласието си. Да участваме в това водевил. Това, което днес може да ни даде сила. Опитайте се противоречията с тези, с които живеем всеки ден, смирено и влизайки в обувките на отсрещния да видите. Неговата болка, не че нас ни боли, а че отсрещния колко го боли, та той преминава в настъпление. Защо? Другата страна е толкова агресивна, ако ние сме толкова кротки. Защо приемаме да сме обект на насилие, било то физическо, психическо? Кое ни е накарало да заживееме в тази парадигма, този избор? Ако ние не разглеждаме нещата в взаимовръзка, а ги разглеждаме само като собствени емоционални състояния, ние не излизаме от кръговрата, ние се въртим в нея. Сега, малко и в чисто физическия план на нещата. Когато се едини хорото, а то се е единявало на индивида практиките, не говоря за големите ритуални практики. Раждането, сватбата, смъртта, единяването. Защо е било толкова важно точното изпяване на нещата при рождение и точното изиграване на нещата при сватбите? Защото когато единяваме двата рода, двата индивида, ние единяваме тяхната наследствена памет. Когато невестата отива, тя остава родовата си престилка и препасва престилката на рода, в който влиза. Но майка й
вечерта под рубата и намята зунаците, дъгите. Зунки се наричат препаските на престилките, в които се втакават цветовете на дъгата. Върху родовата престилка на мъжа, младата невяста препасва своето наследство от своята рода. Там я има и тънката нишка от нейната коса, която отделя в нощта, преди да я сплетат за последно, когато ще е момиче. Тя привнася своя поток на живот, затова е точно косата, женската сила в този препасак, в който ще е нивата и формата, в която ще приеме семето на следващата фамилия, но ще му предаде всичките онези хранителни, живителни, паметни сокове, с което ще дойде следващото поколение. Защо в началото толкова много се е мълчало, когато се създаде едно ново семейство и влезе в новия социум, така нареченото в Родопите говене? Защото са се научавали на привичките, на нормите, на поведенческите модели в новата среда, без да влизат в конфликт. Какво значи? Без да се ранят взаимно, да се изрекат думи и неща, които да създадат вече в подсъзнанието модели, които с раждането, с зачатието да се предадат на следващите поколения. Това е она огромна сложност на кармичната обремененост в този тип, в този модел. Тя, разбира се, има много други проявления. Трансфигурацията, която Бастет занася в Египет, се е случвало тук по високото има още 2 храма, освен този, който е всеизвестния Щудаграда. Същото и над Скрибина, същото и над Гела, родното място на Орфей. Същата цяла парадигма от енергийни, трансформационни, кодови места почват далеч от Ивайловград и свършват надолу до Гоце Делчев. Свещената планина на бесите. За жалост, времето ми е много ограничено, но в пеенето на неделинския двуглас и пеенето на високо в Сатовча се затваря онова пространство, което е невъзможно за манипулативно обсебване, вмешателство и проникване, тъй като се създава резонансна решетка, през което е невъзможно външно въздействие и влияние да проникне. Затова толкова са силни по места вокализите, дължината на цвета, структурата на фигурата, която се е заграждала и е символа на определено селище. Затова носия е повеля. Това не е дума, форма. Това е повеля. Съчетанието на магнитно поле, на притежание, присъствието на вода, единение с магнитно поле, трусионното поле на самото място. Всичко това, бримка по бримка, е втакано от люлчения покров до погребалния покров. Затова празничните носии, в които се нареждат една до друга, и не са позволявали интерпретации, за да може слънчевото греене, присъствието на Райо, присъстването на Майо, това в което в Родопите казват на майките, Майо, Бобайо, той идва и висшия вселенски център, Райо. Всичките тези неща са кодирали по определен начин, единявали са се, изравнявали са сърдечния ритъм, изравнявали са кръвното налягане и стигнах до този сакралитет. Когато се завърти дясното хоро, мъжката енергетика, и сворнатото ляво хоро, когато то се върти, се работи по посока на женския принцип. Съчетаването на всичките тези неща, единявайки енергията, енергийния обмен е помагало хората да се изцеляват без да имат нужда от каквито и да било други вмешателства. Ако нещата са извън норма и е свършено деяние, което е отворило в кармичната паст, с това в тъкането му казват макас, ножица, е отворило зев, прорив, равно на него проявление
предречено от ключаря, от държащия в селището знанието, се казва: построй чешма, докарайте тая вода, направи водопой за животните, 2 чужди деца отгледай. И нещата са се равнявали. Защото ние живеем на принципа на равновесието. И то се е прилагало едно към едно. Можещите са правили, знаещите са казвали. И така света е вървял равен. Сега знаещите много, можещите все по-малко и плоскостта се наклони. Всеки иска да е най-малко 1,5, никой не иска да е 2. А тук дамата Дедевиш преди мен много хубаво описа 1 и 2 какво значат. Значи, ако ние не носим в себе си двоичността, не я приемем, не се единим, до номер 1 не може да стигнем просто никога. Осъзнатото 2 е върха на 1, който се изкачваме най-високо. И тогава вече прекрачваме в светлината. Ние тръгваме народ, род, семейство и идентичност на индивида, с която, когато той е приключил своите кармични цикли, прекрачва светлината. Връща се отново в първоизточника на живота. Защото най-ценното, което имаме тук, е живота. Защо в нашите традиции смъртта не е белязана така страшно, колкото в много от другите световни култури, например? Защото траките са ни оставили познанието за безсмъртието. За възможността да продължим тогава, когато оставим тленната си обвивка. И като се върнем, да сме имали щастието всички неща, които сме пропуснали с някого, с място, с индивид, с душа, да ги единим. И ако се умеем да ги преработим, то ние сме свършили мисията си за този отрязък, който имаме физическо тяло и присъствие. Слушам ви. Два въпроса. Първият въпрос: какво значи като дефиниция правилно ситуиране в обществото? Защото не чух такава. И второто, за ситовския надпис, нещо по-подробно. Значи ситовския надпис, аз няма да вляза в исторически обяснения. Само секунда. Значи има 2 дами, които направиха много за разчитане на тракийската писменост. Ситовския надпис е указание към портала, който е преди влизането в Щудаграда. Щутград. Това е мястото, в което е обяснено ритуаликата и подготовката, с която се прекрачва в храма. Те са много точни указания за знаещите и разбиращите тази символика. Твърдо казвам, че в поколенията, свързани с обитаването, сигурен съм, че и тук, с обитаването около такива населени места, има родове и фамилии, които в познанието, в подсъзнанието си, при създаване в материалната си родова култура, знаят функционирането на тези символи. За жалост, напоследък, пак, както казвам, знаещите са много, осъзнатите и можещи да боравят с това нещо, останаха все по-малко. Преди във всеки голям род, носиш познанието във всяко населено място, е имало такива хора. Колкото повече вървяхме към унификация, сливане на населени места, създаване на мегаполиси, този ключ се загуби. Сега за ситуирането. Всичките символи, с които се обличаме от най-ранното ни детство в традиционното ни общество, бележат възрастова принадлежност, полова принадлежност, социално положение, дори в някои напоследък откривам и религиозната ориентация. Също има и апотропейни неща с цел съхранение, има и предупредителни знаци, както казвам. Някои от фигурите в тъканта, например, когато се видят, аз съм слушал баба Небие, една от великите баби в Сатовча, казваш: не мой син от този род, вижте, имат небитки, демек ние сме с тях вързани. Там не трябва да се връщаме, кръвта като се засрещне, ще се разболее. След това имаше друго. Чапразите. Големите чапрази и символи. Ако десния е отгоре, ако левия е отдолу, ако драконите са с гръб един към друг,
Значи от тази фамилия младежа, ако пояса е такан с ресни, които са бяло-бяло-червено, и тези, които са с обърнатите чапрази жени, не могат да се единят в един род. Защо? Защото те идват от едно общо място. Те идват от една матрица, в която няма какво да си дадат. Те ще си повторят дефектите, тъй като там са изравнили взимането и даването. Знаещите може ли да се върнат? Знаещите бродят с търсене на работилници, в кавички го казвам, в които да проявят себе си. Да могат да събудят познанието. Случва се. Срещат се. Срещат се. Няма да използвам имена, но в публичното ни пространство има такива събудени, знаещи, които взеха дългия път от успеха си в Западна Европа и в Америка и се върнаха в България, за да вършат точно тая работа. Събудиха се. Така спящата богиня Траке намира своите физически тела и се връща наново и наново. Въпросът е не в индивидите. Въпросът е кога това ще стане обща потребност. И когато го има и ключа, и знаещия, и потребителия търсещия, ще започне да се случва тази цялост. Но аз я виждам. Жеравна, всичките събори, всичките тези неща са онзи душевен глад, първо ще кажа, на сърцето. Той после ще върви дългия път към духа. Но когато пуснем сърцето, то ни връща там да пием от извора, от който имаме нужда. Напоследък пътеките, фолклорните проявления, съборите, стремежа към познанието, към шевиците, към цветовите съчетания, към толкова много танцови групи и всичките неща, е онзи апотеоз и глад на душите, древни тук на тази земя, към своето изконно наследство. Непокътнатото ни, неподлежащо на разграбване и разрушаване наследство. Защото то гравитира в нематериалната сфера. Единственото на човек, което не могат да вземат, е онова, което носи в себе си. То е неговата памет, народностна, родова, личностна. Тези неща са гребените на стана. Педалите са ежедневието ни. Веднъж горе, веднъж долу. Но совалката на живота винаги бяга през нишките и реди нещата. Така редете живота си. Съгласявайте се първо с себе си с нещата, които правите. Отвън поръчковите килими лягат хубаво и покриват пространство, на тях не спите и не сте щастливи, защото не са вашите. Това е в абсолютно преносен житейски план. Докато се съгласяваме по плодородните ни земи да слагат фотоволтаици, докато има ветрогенератори и този повик уж колко всичко е чисто, колко всичко е природосъобразно, защо не дават нелицеприятната страна, колко десетки видове животински губят живота си в досека с тази чиста зелена енергия. Това е свързано и с отказа от земята, отказа от труда. Отказа от земята е отказа от приемственост. Защо в момента има толкова физическо страдание? Сега ще ви цитирам, ще направя едно изключение, едно старо баяне. Оти си син залиняло, оти си син заболяло, оти си син не вращаш, оти си син не раждаш. И от срещната страна земята ти занемели, водата ти замълчели, сълзата ти пресъхнали. Повърни сине, посей сине, оваляй се сине, завъртай се сине, изтъкай си сине, порукай го сине, то ще та найда, ще се вратне. Измесей го сине, дар го дай на високото. Косъм остави на дълбокото. На кръстопът си не застани. От лево майчина, от десно бащина, от високо райова, от ниско майина. Да та си не прекръстят, да та си не полюбят, да та си не развъртят, да си найдеш, сине, твоено, та да та засрещне сине и другому. Така е градено всичко това. Това е едно огромно познание.
познание за структурата на този свят, в който ние не сме гости. Както всички казват, гости сме на този свят. Не, ние сме неговата съединителна тъкан. И както всяка пролет живота се ражда наново и наново, така душите идват, изплакват наново на мястото, на което не са взели урок, на мястото, на което не са били, да се единят с тези, с които са пропуснали да го направят предишния път. Това са предизвикателствата ни днес. Докато обличаме дрежки, де други са ни кроили, ядем манджички, де други са ни готвили и танцуваме на песни, де други са сътворили и нямат нищо общо с нашия вибрационен фонд, с нашето подсъзнание, така ще сме си гости и в животите, така ще сме си и гости в родовете и в семействата. Това тръгва с един въпрос към себе си. Какво искам аз? Къде искам да бъда аз? С кого искам да бъда аз? И когато е ясно с кого не искам да бъда, идва разбирането. А защо ли не искам да бъда? И тук са най-болезнените въпроси. Тогава почваме да вадим трънчетата. Кое точно не понасям? Кое точно не приемам? Защо? Когато си отговорим на тези въпроси, почва да се връща съня, почва да се връща хармонията, почва да се връща удовлетворението. И тогава може да приложим тук и сега. Иначе аз съм сигурен, че и Аида ще каже, че замръзваме във времето, ако не вадим тези тръни. Ние оставаме подвластни на преживяването, без да можем да го преработиме. И най-тъжната част от липсата на сила да направим това е, че ние го завещаваме на тези, които създаваме родствено, които идват чрез нас. И тук е място за онова, което казват хората, ама не знаят как да го направят. Кога може да простим на себе си? Когато се изясним със себе си? Когато спрем да си вменяваме вина за нещата, които са се случили? Когато ние разберем причините, които са ни довели до определени постъпки? И когато там се подкрепим, а не се заклеймим, ние излизаме от този омагьосан кръг. И тогава виждаме тези, които съдбата е изпратила да се срещнат с нас. Защото сме спрели да се въртим в омагьосания кръг на самообвинението, на отрицанието и на порицанието. Трудно се излиза и точно това е мястото, в което трябва да се намери ръбчето. Като прекараш ръка там, където задира, онзи момент, в който ритъма прескача, е момента на болката. Как иначе да реагираме? Най-точното послание, което ни е оставено в това измерение, е болката. Когато тя се появи, независимо дали е на физически план или се появи в социален план, тя е алармата, че нещо не е наред. И когато болката слезе на физическо тяло, значи ние дълго време сме пренебрегвали болката в душата. И тя се е втвърдила, циментирала се. И тъй като сега живеем в много материален свят, много лесно телата повтарят повредите на материята. Изтече ли времето? Не. Значи имаме още малко време. Това са онези неща, които ни оставят сами. Но самотата не е присъда. Тя е стълбица. Тя е издигане нагоре и нагоре. Много хора бъркат сам и самотен. Това са две различни неща. Още повече, че всяко място, всяко пространство на обитание има свой ритъм на събуждане, свой ритъм на почивка, свой ритъм на единение, свой ритъм на концентрация. И когато ние тези неща ги направим част от нашето ежедневие, ние много хармонично можем да живеем живота ни. Не отстоявайки се и не водейки война, а приемайки
разбирайки и бъдейки щастливи след това. Щастието винаги минава през разбиране и приемане. То липсва, защото не се себепознаваме. Най-често ние се разпечатваме. Агресивното поведение и плюенето идва неприемането на части от нас, които държим в сянката си. Докато никой не прегърне своята сянка, своето себеприемане с онази сивата страна, с черната страна, хайде смело да го кажем, то мир и покой не идва. И най-лесното е да го разпечатаме. Най-често това разпечатване идва в тези, които носим едно ДНК, тези, които са избрали да бъдат с нас и сме двойки от пантивека. И това е най-лесният реактив. Започването на борбата на душата с неприемането. Срещу кого? Майка ти, баща ти, брат ти, сестра ти, партньора ти. Онази сакрална парадигма и пространственост, която се създава при проявяването и появяването в тук и сега. Това са тези неща, които провокират. Но те са дълбока, индивидуална, личностна проблематика. Те не са проблематика на взаимоотнасянето с хората, върху които го разпечатваме. Почти в 80% е така. Аз имах друго предвид. Освен семейството и рода, в момента населението, например, се събира в по-големите градове. Тази общност, това общество, те сякаш са един срещу друг. Това е постиган ефект. Това е търсен ефект. Иначе тези, които управляват този свят, как биха постигнали някакво върховенство, ако няма противостоене? Като тръгнем религиозните предпоставения, противопоставения, социалните, расовите, половите, всичките тези противостоенета с тази единствена цел. Когато има хармония и единение, не може да има манипулация. Светът е станал единно информационно населено място днес, с всичките технологии и с всичко. Значи от тук нататък какво следва? Когато ние загубим идентичността си, ние ставаме една обща аморфна маса, на която много успешно, няма да влизам в детайли как се внушават вкусове, как се внушават потребителски потребности, как се внушават модели на поведение, как се създават модели за харесване, на мода, на потребности, внушат ти кое е полезно, кое е неполезно. И през определено време ту сланината яйцата са много вредни, ту са много полезни. Всичките тези неща по този начин работят. Моето разбиране за това нещо. Предават се толкова лесно, защото много силно внушиха на човек идеята за свобода. Много ярко я противопоставиха на нашата форма на живот, начин на социална организация. И когато внушиха ти си велик, ти можеш всичко, индивида е над всичко, индивидуалната свобода, започна този разграден двор бавно и постепенно. Загуби се лявото и дясното, горето и долото. Всичко стана един общ бульон, в който всеки е всичко. Както казваше Леля Ванга, този свет си загуби от шкурите, загуби си реда. Поне моето разбиране е такова. Защо? Защото преди 50 години са почнали да внушават как кои си ритуали са бабини деветини. Но моля ти се, това е назадничаво, това е изостанало, това не е модерно, това не е прогресивно. Бавно и постепенно това колело е късало всичките тези нишки, за да засилва кое? Просперитета на образования човек, на преуспелия човек, човека, който има, човека, който за жалост даже
човека, който може е отстъпил на по-заден план. Много преден план е минал човека, който има, който се справя. Справя се с кое? Материално. Обаче моите индивидуални срещи, уверявам ви, показват, че богатите плачат, че повече и от бедните. Тогава, значи, нещата нещо не са точно такива. Значи някъде в средата има един манипулативен момент. Желанието за притежаване влиза в антагонизъм с желанието за щастие и за удовлетворение. Защото почват да се правят компромиси. Мога без това, ще пропусна този телефонен разговор, тази среща, сега не мога да се обадя, сега съм много зает, сега на това събитие не можах да отида, на тая родова среща не можах, на това среща на випуска не можах. И когато почваме да късаме, това са примери, разбира се, много прозаични примери. Когато започнем да налагаме в името на успеха и налагането на някаква външна форма на успех и на справяне, потисна всичко останало. Това е това проявление на материалност и материя. Мнозина хора знаят, че лечителите и лечителките в дома си имат атрибути и стакани. Когато някой е с главоболие, тая възглавница. Когато някой е с голяма кръвозагуба, такава тъкан, такъв макас, такава каракачка, такава елбетица. Всичките тези неща са успявали да вкарат в хармония биополето на човек. Оттам, хармонирайки на физическо ниво нещата, балансирайки ги, се тръгва отвън навътре. След това тръгва мълчаната вода, която формира. След това тръгва огъня на свеща, който прегаря. След това идва наред оловото, което снема стреса, събитието, момента, в който е заключен, момента, в който спира. И оставяме там. Дали ще е безсъние, дали ще е страхова невроза, дали ще е психосоматично състояние. То се свежда до много можещите го свеждат в чисто материален носител. И при най-знаещите, такава гарантирам, например, е баба Юла от Хрибул, там може да видите събитията и фактите, които са ви отвели там, едно към едно в оловото, което лее. Но ние говорим за хора, които освен енергийното наследствено познаване на място и на своето служение, имат и ключ и разбиране към това, което се случва в индивида, който е отишъл при тях. Са малко можещите, как ще се стигне до баланс някакъв, след като вече... Смятам, че желанието да се учат обаче го има все повече хора. За жалост, не винаги се случва в фамилиите, където е по-лесно, защото паметта, подсъзнанието много лесно се събужда за наслагваното старо знание, кое как се случва. Но ставайки днес желаещите все повече и повече, минават през своите пътища, през своите стъпала и се получава. Добре, така или иначе ние живеем в този материален свят. Ние назад не можем да се върнем. Само да го отричаме и да го плюем този свят не върви. То не е нужно. Какво положително да вземем от това време, в което живеем, и то да ни помогне в духовен план? Да намерим нещата, които ни удовлетворяват, но те да са всекидневие, да са ежедневие. Ние, докато някой борави само с компютърния екран, цифрите там, ако той не създаде свой начин на почивка, свой начин на обагрене на всичко това в своето ежедневие, той се затваря в този алгоритъм само. Аз съвсем произволно дадах като пример цифрите. Но ако едно повторение по никакъв начин не минава през нас, а то е само някаква щампа, която ние повтаряме по цял ден и не намираме нищо. Аз съм далеч от мисълта, че трябва да почнем да тъчем, да шием, да дяламе, да дърворазбораме. Някои ще го направят, в които това е много силно, генетична памет. Други трябва да намерят своите дела на физически план,
които да правят, за да се почувстват удовлетворени. Тук, както и професора каза, да бягаме от материята. Да бягаме, ама за да са ни дали тела, значи много не може да избягаме. Тук и сега сме. Да се научим тези тела да ги поддържаме обаче като храм, а не като отходна яма. Това е тънката разлика. Да позволяваме в тях светлината да служи като свещенослужение и храната там да влиза като освещаване, а не като глад, физически глад. Когато тези неща съм сигурен, че всеки може да ги направи. Не е нужно всеки да отива, да размрази, да бутне в микровълновата печка и на децата си да не предаде никаква емоция, никакво отношение. Липсата на отношение поражда отношението, което след 10 години или след 15 години избуява. Преди защо ги е нямало тези жестоки конфликти с така наречените пубертетни възрасти и т.н. други етапи от човешкия живот, да не влизам в детайли. Защото хляба умесен от ръцете на нашата майка и сложеното на масата е онова трансформиране на отношение, което създава точно толкова силна връзка, колкото пъпната връв. Защото това е онова, което заедно с душите ни храни и телата ни, но в едно единение. Липсва ли в момента на единение, колко хора днес сядат, дори които са семейственост, дори които не ги дели пространство, колко хора се изчакват и сядат едновременно на трапезата? Колко хора участват в правенето на нещо заедно, които са си преплели гените, преплели са си душите. Докато ние сме жестоки индивидуалисти и оттам много лесно ние отглеждаме егоцентриците, това няма как да се случи. Това просто няма как да се случи. А съвременният живот също си предлага своите модели. Един съпреживян филм, една съпреживяна изложба, едно безцелно ходене ръка по ръка, ръка за ръка в един парк, в едно единение на ритъма на ходене, сърцебиенето, емоционалното преживяване от него е също такъв един ритуал. Но докато си загубихме местата, кой за какво е и се въртат вътре двойките и семействата и не знаят кой е главата, кой е краката, кой защо е там или дали иска да е там, за какъв общ път говорим и за какво единение говорим. Но модели има. Модели има. Аз ги виждам. Виждам ги много често у хора, които се връщат от материцата на първоначалното натрупване на капитал от западния свят. Хора, които все по-често успели на Запад, се връщат тук, за да намерят себе си. Защото са се стигнали границата на натрупване на материя. И след това тя почва да връща наобратно, почва да поболява. Не ти носи удовлетворение или да кажем не носи това удовлетворение, с което човек е тръгнал изначално. Така че това е пак полезност в посока на пробуждане. Такива едни моменти на натрупване, на загубване на себе си, помагат човек да се върне към момента, в който е спрял да може да продължи. И да намери нещата, които да го измъкнат оттам. Винаги Господ праща спасителна стълбичка. Въпросът е да се оглеждаме, да не бързаме много и да не изпадаме в паника. Знаците и символите винаги вървят с нас. Въпросът е ние да сме готови да ги разчетем. Кое най-много пречи това да се случва? Страха. Оле, оставам сам, оле, не мога да имам деца, оле, болен съм. И в този момент ние матрицираме само и заостряме енергетиката и случваемостта върху проблема, а не върху решението. Да. Дали има наблюдение за ритъма, когато е с удълженото трето време или удълженото първо време? Удълженото трето време и сега ще вляза тук в конкретика. Значи, преди 28 години, много прецизния за тогава екип на Дюселдорфската болница, заедно с професор Хаймер, пристигнаха, накичихаме всичката възможна апаратура. И тук стана най-интересното нещо.
Докато около огъня играта, пулса се очестява. В момента, в който почваме да пресикаме, както се казва на нестинарския, двете граници се бяха изравнили и професора в един момент казва, това не е възможно, това е противоестествено с живота, защото няма пулс в един момент. Но по посока на конкретиката, за която питахте, тъпана и гайдата са нещата, които отварят времето и в пространство, в които това е възможно да се случи. Без този транс не може да се нагази. Сега не говорим за огнеходци. Това са много различни неща. Така че първото удължено време. Значи, когато газим жърта, казах аз. Ръченицата е повторение на течта на живота в организма на човек. Затова тя толкова пасва и ляга на възпроизвеждане. Защото естественият ритъм, естественият ход, формата на физическия живот, в който нашите тела съществуват. Значи аз съм срещал много чужденци, които страхотно се справят с ръченицата. Значи говорим за българските духове и за българските души. Въобще много от тях, трябва да ви кажа, имах щастието, уникалното щастие, преди да си отиде от този живот, да се срещна с Максия Макдермот. Тя беше заиграла 70% от българските хора без грешка. Това са едни връщания към местата, в които сме били. Същото моето преживяване беше покана на духовната общност в езерото Титикака в Южна Америка, когато имаха напяванията и изграждането на фигурите на становете им. Това беше за мен нещо безкрайно познато, защото връщаше към общия ни корен, към общата ни матрица. Това от мен, радвам се, че бяхме заедно и, както казва една моя добра приятелка, певица, желая на всички безсмърти. И не търсете да разпечатвате негативите, разпечатвайте позитивите, нещата, които ви харесват. А негативите ги слагайте на стената, когато сте сами, а не с хората, с които живеете. Към себе си ги обръщайте. Така съжителството ви ще стане много по-леко и разпадите на връзки и взаимоотношения ще станат много по-малко.